Здравейте! Отново сме с рубриката "Виж кой идва в ЦСКА". Изключително ми е приятно да се спра на един много класен футболист. Рядко в България се появяват такива качествени играчи. Сега, не че е гаранция, че кариерата му тук ще се развие, но все пак е някаква основа, върху която да стъпим. И така, на Българска армия се появи Стефано Сенси. Трансферът на италянеца бе обявен вчера, въпреки че от няколко дни се говореше, имаше и доста публикации по медиите в очакване на този трансфер. Ето, че се случи и още в следобедните часове вчера в официалния сайт на ЦСКА се появи информация за привличането на този наистина качествен полузащитник. Ето какво пише в тази информация. Стефано Сенси, италиански полузащитник, е второто ново попълнение на ЦСКА. През летния трансферен прозорец халфът се присъединява към армейците от кипърския Анортозис, като подписа договор за 2 години. Стефано Сенси е роден на 5 август 1995 година в Урбино, Италия. В юношеските си години преминава през школите на Урбания, Римини и Чезена. Дебютът му в професионалния футбол е през 2013 година. В родината си защитава цветовете на Чезена, Сасуоло, Интер, Самдория и Монца. Сенси е двукратен шампион на Италия с Интер през 2021 и 2024 година. С екипа на Радзурите печели и 2 суперкупи на Италия през 2021 и 2023 година. Полузащитникът е част от различни юношески и младежки национални формации на Италия, а през 2018 дебютира за представителния тим на Сквадра Адзура. За националния отбор записва общо 9 мача и 3 гола. През септември 25 година Сенси преминава в кипърския Анортозис, където изиграва 27 мача, реализира 9 попадения и прави 7 асистенции. ЦСКА приветства Стефано Сенси. С добре дошъл, му пожелава много голови успехи и трофеи с червената фланелка. И това е официалното съобщение. Сега, както обикновено, аз ще ви представя много повече факти, статистики, информации, с които да направите най-точна преценка какъв точно футболист идва на Българска армия. Както стана ясно, Стефано Сенси на 5 август ще стане на 31 години, роден е в Урбино, Италия. Играе полузащитник, неговия силен крак е десния, висок е 168 см, тежи около 62 кг. Сега може да видите на картата, която ще се появи, какви зони покрива. Естествено, като полузащитник той покрива целия терен и докато се вижда тази карта, ще ви кажа кои силни страни изтъкват специалистите в неговата игра. Това са пасовете, неговия дрибъл, шут, отнемане на топката, позициониране, много добър поглед върху играта, майстор на асистенциите, доста техничен. Сега вярно, че не е така здрав физически, но също така е много издръжлив, жилав, както започва, така и завършва всеки един двубой. Бележи често, дори доста често за полузащитник, предпочита да играе в малко по-предни позиции, като конструктор, разпределител. Такъв точно липсваше в ЦСКА и се надяваме той да запълни тази липса. И обича да атакува от втора линия и да се намесва често при отбити и отскочили топки, но често го използват в отборите му и като опорен халф, когато се налага. Както обикновено ще ви представя най-важното, това е моментната му форма. Т.е. какво е направил в последния сезон, в който е играл. Той е играл до последно в Анортозис през миналото първенство, 25-26 година. Има изиграни 27 мача, в които е отбелязал 9 гола и е направил 7 асистенции. Една много добра статистика. 9 гола в 27 мача за полузащитник е супер постижение. 25 пъти е бил титуляр в тези 27 мача. Един път е сменен, 2 пъти е пропуснал мачове поради наказание и не е имал някакви
по-тежки травми. Говорим за много дълго отсъствие от терена. 86% е играл като титуляр, средно по 85 минути на матч, като има участие в близо половината от головете на отбора, което също е доста добър атестат. Има през миналото първенство 7 жълти и нито един червен картон. Сега, средно удари на матч отправя 0,5%, точни пасове 85%, много добър процент точни пасове, което говори за прецизност и добра ефективност. Неговите подавания, процент точни дълги пасове също много добро постижение, 63%. Средно отнемания на матч над 0,9. Грешки довели до удари, средно отнемания на матч над 9 отнемания. Грешки довели до удари 6 през миналото първенство, имало такива. Успешни дрибли 77%, спечелени въздушни двубой 35%, нормално, тъй като той не е чак толкова висок. Той е фаулиран средно на матч почти 3 пъти, а негови фалове средно на матч е правил 1,6. Сега, това беше за миналото първенство, за да добиете представа как се представил, как е играл Стефано Сенси в последния шампионат, в който е взел участие. Иначе общо в кариерата, сега ви представям тази статистика и подробна информация, той има изиграни 335 мача, в които е отбелязал 43 гола и е направил 27 асистенции. За цялата си кариера е получил 66 жълти картона, 2 пъти е получавал втори жълт картон и 2 пъти е бил изгонван с червени картони. Много интересна статистика за изпълнените от него дуспи. Той е изпълнил 15 дуспи, от които е вкарал 14. Много добър е от бялата точка. Има една пропусната дуспа и тя е миналия сезон в 24-та минута при гостуването на Арис Лимасол. Сега, от тези общо 43 гола, те са отбелязани в 42 мача, като 12 от тях са победни. След попадение на Стефано Сенси, отборът е побеждавал в 12 случая. Първият му гол е в Примаверата на 16 години и 6 месеца за Чезена срещу Бреша. Това е победен гол в 48-та минута, е отбелязан. 2 гола има отбелязани само веднъж през 2015 година в серия С за отбора на Сан Марино при победата с 3-2 над гостуващия Акуило. Тогава той се разписва в 21-та минута и след това бележи победно попадение в 89-та в последната минута от двубоя. 2 асистенции в един матч е правил веднъж. Това е в серия А при победата с 2-1 на Интер като гост на Калери през 2019 година. Първо асистира на Лаутаро Мартинес, който бележи с глава след изпълнение на пряк свободен удар от Стефано Сенси, а след това изработва дуспа, която е вкарана от Ромело Лукако. За Интер има един отбелязан гол за Купата на Италия. Това е и единственият му гол, който е отбелязан в продължение. В 104-та минута бележи за елиминирането на Емполи на 19 януари 2022 година. От тези 43 гола, 19 са отбелязани през първото полувреме, 23 през второто и един в продълженията. Вече стана дума за него при елиминирането на Емполи от Интер. Има 6 мача за Интер в Шампионската лига и 3 в Лига Европа. Това са за Сасоло 2 и 1 за Интер. Сега, по отношение на контузии и травми, има няколко по-продължителни отсъствия за по 2-3 месеца през кариерата си.
като последното е от 49 дни от февруари до април миналата година, 2025 година, за разтягане на подколянно сухожилие, отбелязват сайтовете. И по отношение на ранкинга, за да добиете представа къде горе-долу се намира той в класациите, Стефано Сенси е класиран 285 от всички италиански футболисти на света, 879 от всички халфове на планетата и 19 по ранкинг от всички футболисти в кипърското първенство и номер 1 по ранкинг, по качество, по класа в отбора на Анортозис. И малко статистика за това, което е направил Стефано Сенси в националния отбор на Италия, въобще в националните гарнитури. За националния отбор, както стана, сквадрата има 9 мача и отбелязани 3 гола. Дебюта му е при Роберто Манчини на 23 години и 3 месеца, като има за U20 младежки отбор, национален отбор до 20 години има 3 мача и за U17 един матч, който е на 16 години и 1 месец. Това е дебюта му за националната фанелка на Италия, който е при треньора Даниеле Зорато. Трите му гола за сквадрата са един в европейска квалификация срещу Лихтенщайн през 2019 година, един в световна квалификация срещу Литва през 2021 година и един в турнира за Лигата на нациите срещу Босна и Херцеговина през 2020 година. 5 пъти е започвал титуляр за сквадрата, 4 пъти е влизал резерва при тези 9 матча. Постиженията му бяха споменати в анонса, с който бе обявен трансфера му от ЦСКА, но тук ще добавя още нещо. Освен 2 пъти шампион на Италия с Интер през 2021 и 2024, е печелил и Купата на Италия с Интер през 2022 година и както стана дума, както отбелязаха и колегите от прес-службата на ЦСКА, носител на 2 суперкупи на Италия, съответно през 2022 и 2024 година. Сега по отношение на трансфера, в момента оценката на Стефано Сенси от водещите световни медии и въобще на специалисти в това отношение, оценката е около 1,2 милиона евро, която се дава на Стефано Сенси, като до сега трансферите му са били на обща стойност над 32 милиона евро, най-скъпия от Сасуоло в Интер за около 20 милиона евро. Това, което разбираме е, че ЦСКА е активирал откупната клауза на стойност 200 000 евро и по този начин Стефано е одобрил трансфера и по този начин той се озовава на българска армия. Иначе договорът му с Анортозис изтича точно след 1 година, през юни 2027 година. Спомняте си, че преди дни също нещо се случи и с Цварт, с подобен трансфер, също с активирана откупна клауза, само че там беше за 500 000 евро. Отново казвам, че подобни трансфери са нож с 2 остриета и крият риск, защото идването на един такъв качествен футболист неизменно води до повишаване на класата, но пък и съобразяване с това какво точно този футболист ще даде на ЦСКА. Много пъти сме виждали как футболисти с доста богати визитки, големи имена са идвали не само на армията, и в българския футбол и общо взето понякога не са доказвали тази визитка, с която пристигат. Така че нека да пожелаем успех на Стефано Сенси. Много е важно как ще се подходи към този трансфер, към
аклиматизацията към българския футбол на такъв футболист, който е играл на най-високо ниво, както се казва, който има страшно много опит и как ще се впише в селекцията на ЦСК. Сега, мое мнение е, че преди да се търсят халфове, трябваше да се търси малко повече стабилност в защита, но едно по едно надяваме се, че в дясно на отбраната също ще има подсилване, а пък много пъти сме говорили, аз се надявам Стефано Сенси да поеме тази липсваща брънка в отбора на ЦСК от типична десятка. Тоест футболист, който да прави тези важни подавания към нападателите на ЦСКА. Вече ЦСКА е с 3 централни нападатели и вчерашната контрола показва, че много малко пасове достигат до тях, стоят изолирани, да бъде конструктор в играта, да прави тези извеждащи подавания, но общо взето доста бързите и мощни централни нападатели на ЦСКА. Имаше нужда от такъв футболист и се надявам той да оправдае всичко това, което преди малко ви представих като качества, като визитка при престоя си на българска армия. Нека му пожелаем успех. С това завършвам днешното по-кратко издание в YouTube канала. Мога отново да ви напомня, че можете да се абонирате, като натиснете камбанката и по този начин ще бъдете известени веднага след появата на всеки нов епизод в YouTube. Следващата ни среща ще бъде след третата поредна контрола на ЦСКА на австрийска земя от подготвителния лагер. Тя ще е в неделя с начален час 19 часа. Матча започва в 19 часа българско време. ЦСКА играе с полския Одра от Ополе. Така че веднага след матча, някъде малко след 21 часа българско време в неделя, ще бъдем отново заедно с добавено време. Чао и до тогава!